направихме една снимка на топ гол. Идва ли? Той дори не търси. Опа. Какво да правя? Бат, ние от колко години сме приятели? Както сме малки. 7-6 години. Той най-май ни дава царски път. Чакай. Извинявай, брат. Хора, като скочих оттам, чупах на Йордан ръката. Ма няма му нищо. Трябва малко реве. Ти да се показваш. Хора, ме е страх. Не е така. Отпуши, да намери. Точно. Ще ли беше това? Той Антон ме изказа. Къде? Идва ли? Като кажеш да тръгнем и да кажи ми. Ангел, ще ми те тъпо. Я може ли да забравя? Аз се тръгна вънка, играя кюче, просто човека го няма. Къде бе? Ядриш? Ами не тук го нагоре. Да, няма стена. Газвам от 2 метра. Брат, аз от тук да Къде бе? Иди да се показваш. Иди, бе. Чакай да се полеко. Иди, май. Остава. Брат, не искам да навидим. Брат, ще го пия. Той ще го пия. Брат, аз. Бранното. Спокойно. Пас.
аз съм така. Ще обърнат вече. Оле, тук ме плюса качва. Отивам горе, ама той... Так му се качих. Той лапито идва тук е. Горе. Само премина, брат, той. А телефонът е хубаво, обаче се му спреми така. Не, чакай. Виж. Чакай да бъде. Защото не е щупена предната камера. Стой там. Остана. Стой така. Аз се кача. О, то май те видя. Не. Ако няма го. Ти няма да можеш да брат. Снимам те. Дръж, бе. Абе, дръж. Чакай, аз се кача. Чакай. Не. Брат, ми вече са крие 5 минути. Става 6 минути. 7 минути дето са крие. Мале. Не сме много добре. Той там горе. Не да приближай, Антоне. Пас. До колко? До 10. До 10 няма. Без сърце. Антоне ме гледа и ми казва бягай. До 20! Давай!